И здравейте хора, днеска ще играем Euro-Truck Simulator 2. Сега чакам тук другите колеги да дойдат. Но първо ще отим да си оправим колата, както и по фирмената боя. Така. Надявам се да не лаги всъщност това видео, защото съм много сигурен. Също така се надявам да се чувам добре. Кай YouTube. Не жива. Максимално така често как е. Супер. Един колега от Балкан Транс влезе. Не сам. Не казах. Не ми давай. Така. Явно ще по принцип тя да играем в ЕО 5-чката, ама по принцип е затворена и затисне в ЕО 4, ама нищо. Така. Обаче те да не чувам двигателя, ма дразни. Да ви кажа честно. Той май Влади е тук, един колега. Така. Ще разберем. Така. Ще усилим малко. Звук. Към двигателя се чува малко поне. Анти. Той е супер. Лис, лис. Правим и щитите. Да видя кой е ти момче, така е ти няма да е. Така. Тя махна тя. Красоти. Боята. Бяла, мисля, че казаха, да. Така. Видим кой е колегата. Крещо. Да настъпим. Да настъпим колата малко. И сега 15 минути ще изчакаме колегите. И 45 тръгва конвой всъщност и да докато ще мога да ви отговарям на коментарите, ако някой ще пише в чата сега момента, иначе и после няма да мога да ги гледам. Така. Не спира, но то хубаво не спира обаче аз. Ага. Спира. Ей.
Сега. Не знам даже маршрута какъв ще бъде. Еде още един колега от Балкан Транса влезна. Иха, 700 пинг, хе-хе-хе, 700 пинг. Те ето в Ютуба. Бачи, то хубаво, но май лагер, нещо ми се струва. Ти нещо ма кикна. Гати калпавата работа, бе. Айде сега пак отново тя влизам. Как ти ще ма кикни сервера, калпав. Сайди по TeamSpeak-а трябва да говоря. Сега ще влезна и там. Не знае колко е, с колко пинг пак ще се дигне. Това ми е една бела ря. 44. 46. Другите колеги ги няма. Не знам. Право не знам. Да са и окей сега кашнета. Може да с вами в този език. Я пак ще рестартна, може би, защото се включа в TeamSpeak. Не, още не отварям битичката. Нещо. Секунда. Все още никой не гледа. Сега вляза в TeamSpeak-а. Там ще разберем повече информация като цяло. Така, Connect, как се работи, ще нещо. Connect. Connected. Така сега Балкан Транс публиката се ковра. Така Марио Шадобуно Тим. Сте коши. Ага, ето го Балкан Транса. Здравейте. Ама трябва да играеш с приятели, иначе с непознати хора и да не говорите малко сложно. Да, момчета, в кой сервер ще караме? Четвърта.
Окей. Сега за Мунда има Идър 4 и мултиплеер версия. Тоест, с крак могат да играят хората мултиплеер, ама с един крак. Не с един крак. Да, такова с... Аз пак играеш с Мунда, с крак, но с моя мултиплеер. Аз съм играл. Вече и Варлинг Симулатор 17 може да играеш с хора от Steam, които имат купено. Ама ти да си скракната версия. Ти си скракната, да, те да са скупена, ти да си скракната версия става вече мултито. Ето сме вече излезе в Харвинг 17 за теб. Добър вечер. Добър. Добър вечер. Вие къде отидохте? Не си. Не си правил я. Така, 5, 0, 4. Окей. Как ми се списа? Ой, я че е списна. Нереално, покорение на дърво. На 2 минути по принцип трябва да тръгне. Ще че се върна в половината резервуар на такова. Какво вкара? И... Гугле. 350. Смятай кола 170 коня. Като караш с 200, 60-70 на 100. Това не е реално. Марка с 25 да ти харчи като карш колко. Да бе, да. Пък по-малко, тук е само 160 коня, не да кажеш нещо много тежко. 170. Не ли? То 60 на 100 трябва да харчи кола с над 800 коня. С 200 км. Ага. Тежка работа. Паркинга приеш сколко? Да, репък ще добавят това кола за мулти. Ще добавят. Ти е по-добре да добавят някой спрен. Да, е така. Като да не е аз слабо. Давай, Евро Трък Симулейтър, пак мулти пляра да звадат. Не, аз в момента трябва да се забранят за... Само за тези админите, аз да може да бъде. Да, ама йок. Не, бузда е нещо. Там гледах някой бишко, там е просмотър в България. Че може да пуснат и ботове, полицейски ботове, които да не стреляваш грешно, да те спират там. Някой да ти ще бъде много яко и пуснат. Ти няма такъв бюджет, къде ще има тази? Няма какво да ги прави. Аз чакам новата Скания да я пуснат. Да, и аз. И тя е на тази маркета буге, това му топ маркета буге. Да, да, му трябва да ще се... Бой, тя те диос са или апдейт? Не, казах ви, че е апдейт. Да, но по-хубаво се вижда резолюцията на играта. Ама това не е като истинското буге, защото то истинското е първото ремарке си е с камиона, а второто е отделно. А те и двете са отделни. Да, да, ти и двете са. Не е там дем да кажеш. Пък и не е двулосово отзад, пък е такъс. Лоре маркета. Ама покет. И е иде са колегите ми. Той е паркинг, мисля, че бяха, да. Сега вие ли ще спера?
Да, паркирами с вами, а как? Оф. Ростко беге. А. Да може да си сменеш и турбото в камионите, слагаш и по-големи, по-големи, по-малки, примерно. Може, ма надо ли ще направите? Някакъв малък двигател в престиж, всяко не стане с огромна турбина от 2.8 скания. Ефи, какво го направиш? Еде ти, ще спра тук. Или пък на колата да сложиш турбо от Scania V8. Това няма много цък. Да им коментарите, докато чакаме. Еле, тя же трябва ми вече. Да. Що ви сега си макем? Може, по принцип е забранено. Гощо навлизам сам. Той ще завива. Той зави. Сега мина през лихналя полицала. Полицай. Сега се паркира, дава назад. Фу, гощо много бърз. Тихо. Никой не е лидал. Не. Няма такова нещо. Сега ще пишем шефа на Балкан Трансповесен. Гоше, ще тези коли ще трябва да спираме доста често на бензин. Пускай изключите реалното горение. То е спряно. И пак си харчи. Не, по-малко е. Много по-малко. До къде караме, колеги? Също ще ги. Не направих само снимка. Ръско. Русе. Я искам да има черен, ама тя видя как става номера. Драйвери. Кажи, тук да е карма. А кой има going list? Аз. Няма. А кой го няма? Аз. Е, няма да стане, значи. Не искаш да до това, ако може да караме. А скандинави имате ли? Не, аз съм Арсена си по-мине. Не, Руско, колко дина останаха? Ми ще караме май с Европа. И шефе, ако искаш, от Прага надолу към Линц, да минем малко по магистралата до Салцбург и може би да свършим в Клагенфурт. Или Венеция, зависи как е време. Не, не, Клагенфурт. Да. Ако в гараж или в Клагенфурт? Да, в гараж.
може да, да свърши на... Има една бензинка. Пред точно преди града. Той изглежда, че е вътре. Значи, също е много. Всички ли разбраха маршрут? Да, аз да. Другите разбраха ли? А, откъде минаваме? Преди Клавенфурт има отдолу и отгоре да се мине. Клавенфурт, къде ти? Бронови? Преди Клавенфурт има две разделения. През Салцбург. Салцбург, всяка е то Салцбург. Да, но малко по-надолу има две разделения. Едното... Седно. Страсбург. От Салцбург. От Салцбург. Бъдността, това действието и там пак се случва губят. Ще не разбрах. Всички да разбраха? Да. Значи сега тръгваме тук, кой как иска. Нали знаете, изпреварвате се, обаче хвото от 150 гледате да не карате, защото с това да караме заедно и да няма обърнати и засечени. Окей. Okay. Разбрахте ли? Да. Да няма обърнати и засечени, да някой не се спръкне напред и да се свърдаш. Всички трябва да сме, 5 човека сме, трябва да, си, да ви излизат всички на тапа. Ай, някой да тръгва. Момчета, аз ще карам последно, защото мисля, че ще лагвам. Лагваш ли те с преварата? Съм е нахален, те че трябва. Всички трябва да излизат на тази, внимайте как ще карат. Карате си с някъде там. Ако не се спиши голову? Аз. Край Б. Три Б. На та. Тая вечер може да стримам на Call of Duty Infinity Warfare. То са... Колегата лагва ли? Добре, на мене се стримари ли не спираш? Давайте ти. Не, вярно, давам го. А, даваш. Па. Да. Тук сме надяващи по национално са най-много. Са гледате да не бъдат. Да. Също са 120. Да не е повече от само 120. Яко. Супер. Станали като стрели в подвалите, ако ще дигнете повече, ама после си намазат на 120. Няма дигам много обаче, 100, 110. 120 малко тук за тия пътища. А, минимум рейс, 150 ще дигнам, хайде се.
Ще карам до чефа, най-добре. За никъде не бързам. За мен е сокри. Добре. Спирате на бензиностанцията ли? Не, ще строя да го изчакаме. Ха, строя да не бе, не бе, ще изчакаме и готово. Аз тръгна ли? Да тръгвам ли? Чакай. Айде, давай. Колко спокойно се кара мясо, човек, как ти го правя. Значи те 160 коня малко и малко и малко идат. До мен столко караш. 120. Ние караме с 160, можем да настигнем. Аз ще посади на 150 и не мога да стигне за това. Някой е зад мен, не знам кой. Не, карам се са даже с 100. Само мави. Иначе карам 120. Преведи на 150 и се отдалечаваш. Да. Колко ми пинга ми е слаб, не знам. А, ще се свъркна от завоя. А защо не игра на утре за резолюция, чува? После. Аз с автопилота си карам на 120. Зато тук зад мен я, ще ме изпреварите ли сега? Ау, ау, ако ме завоя изпреварва. Луизо, Луизо, плиз! Луизо, няма ли, нали, няма ли в скайп? Ай, не мога къде. Карварва. Сега ще му пиша, секунда. Изгледа на някакъв прав път. Да, аз. Прав път. Лизо, няма ли плес да прати сервера? Моя е си 3. А, имаш ли скайп, прати ми се
Окей, ще отпратя, ама сега не мога. Да не вдигаме повече от 120 леле. Спирай, спирай, спирай. Спирай, бе. Я от имал. Добре. Окей. Раз, го. Един гледа. Супер. Тези сме спрели. Така. О, Иво Христо, здравей, о, дис... Еми, човек, Иво, няма как да чета като карам, много ти е ясно, пък и ще взема, сам не карам с колегите от фирмата, най-много да ме изгонят. О, дислайк, жив съм, бе, тук съм, тук съм, ехо, айде, вип, ме, ехо. Айде. Има три варианта сега. Единият вариант е да продължим с школите. Другият вариант е 9 години медиа конвой, международен да отидем. Третият вариант е кой откъде е. Аз за конвоя не мога. Ще школа да бъдирам за конвоя. Определено втората. Не, ако не може, че карате сам, виждате. Пет човека нищо не мога да правим. В смисъл, нито е нещо забавно, нали, нито нищо. Mm-hmm. Няма смисъл, просто си губим време. Ама как кажеш, ако искате си на конвоя, ако искате кой откъде е. Ако искате, продължавате с ходите. Ми я е на международния. Той е от 9.30, имаме 20, къде е половин часа май. Половин час имаме. 25 минути, точно. Как кажеш другите? Ми, аз не мога, аз ще ходя да вечерам тогава. Нас ще се спомогам. Аз мисля, че ще мога да се. Добре, ще взек някакъв камион. С какъв камион да сме са? Мана ли е тогава таковахме, дето се случи да се сливаш, че ако му бъде да продължаме се. Добре, значи взимате Белман. Табели Балкан Транс. Торино, не. Чакаме с Торино, EU4. Същия сервер. Взимате мана и отивате в Торино. Хайде. И нещо по-различно. EU4. Те и мана, да знаем, сега дилър камион. Сенника е самурай. Скания. Обидолата са боя. Шасито е двосно, не? Да. Сенник самурай, табели и огледала боя. Манта хале.
А, сега къв ма. Торино. Съмет нас в Торино, обаче къв мам да взема. Скания мам. Купила онлайн. Айде, тоя ще взема. Хикс, казината е покупка. Аз се знам, защото се казах, че нямам гараж в Торино, идвам от Милано. Вие там ли сте? Да, съм там. Чакаме се в гаража. Добре. Торино, или Милано? Що ми отидеш на сингл плеер, не мога да се занимавам. Аз сега 2 минути се запам. Трябва да излизам от играта, па да е мръзно. Франкфурт, Торино. Хамбург, Оливера. Лека вече форум, която е там. Прага, Ростов. Торино, слабо го есема. Еди са колегите. Малкам транс. Вем това международния, мисля, че би по-интересен. F7 Circulate Balkan Trans și nu bună Să te ia că căv că nu am tot ce mi-e treabă așa Това да видя. А сега като пристигнеш да ви кажа. Какъв е въпрос? До къде е ще конвоя? А, това. Аха, окей, такъв ма. Едно. Питам! Вие там ли си? Да, аз съм там. Не, не, това ще ви кажа. А, добре. Колко човек има? А, сега ще кажа. 9. Така. Двигателя най-мощни на 6 минути. Ерфорд. Ерфорд, окей. 7 са тия, които са по принцип тук, а ние сме с нас са 9. 10. Вече са там? Аз, Роско и Май... Кой? Гого трябва да е. Да. Така. Аз се съдим. Искам да закачи от трансмит ремарки, то е бяло. Ах. Къде са смени? А, не, ето я. Клеч такава, тя е кабинет или такава. Съм сигурен всъщност. Така. Къде си сигурен да всички работим от това? Какво?
Така, да. Работния пазар се турят. Да. Супер, камел. На Transnet за фира маркетинг. В смисъл имате ли такива леки? Да, перитона си. Другите? Да, също. Още един стана на 10, които казах, че имат още един трябва да видим. Бога ти имаш? Ей, сега ще проверя. Секунда, само се направя камиона набързо. Така. Пазар. На Transnet нямам ремаркета. Не, това е сингъл, така да това е мути, няма да стане. Как ако се смеши в мултиплеера действа? Така ли? Еми, нека да иди сега. Лично съм по-добър. Пак няма момчета. Я преди на сингла и си вземе да маркет тогава на транси. Окей. Така, сега ще влява в сингла, да вземе на... А вие какви взете такива на... Кажи му... Слайн. Така... Това с май нямам такова има хладилник, към сега ще видим. Това съм малко ми 15-то, но е то хладилник. Хладилник, окей. Да го взявам ли? Чакай. И вземем, да. Какво ти имах, там не. Така. Взимете на маркета и се паркираме на середно, там е много-много за града. Аз съм паркирал там. Сам бързо тя вземе ремаркета. И внимай само как ще паркират. Така. Използване и пластични дара-дара. Вместо да губя време направо, те ще направя с нулевата камера, ама забивай, а не. Не е забил. С комп малко трудно ще забия цигарите, всъщност като с цяло. Така нека е тя една. Уф, не ти бе. Забивай. Така. Да, значи, на криво си си спрял. Аз? Да. Транзинет на тези селплани. Пазар за товари, така. Селплани. Добре, ще направим. Окей, Transnet. Той ще пробваме вече. Да, бюро. А целият Transnet. Дерет. Ох, тогава ще е време. Накрива се това. Ти паркиране е. Ох, контейнер, нещо.
Ще отидем до съседен град по най-бързия начин. Така, евро. Ще на бонус. А, да, дай малко са на Киро. Дай на лево, на дай. Напред и наляво. Стига, стига. Така. Вие са, аз казах. Ставате са на десно. Ама назад да е, а десно и назад. Назад е човек, да назад. Милано. Сега така пак си направи. Пазар. И 23 тона. Те не стоя? И той се какво прави тук? Ще е следно да изключа мода обаче. Така. Вече че имам такова да маркина. А, транзинет. И продължи. Дайте напред. Роско просто изправи дай напред, сега се скриви. Изправи дай напред. Да. Да, ако ще че жарите. Така. Не са дай назад. Не може да се удръмиш в мен. Така, с какво ще отправя да пел, пъля, мръзна, така с не, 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 той. Ти. А, ето транзинит ми излезна. Гол, остана къде си? А, на, са, ще и сега ще телепортирам. Търся още ремарки на транзинит. Малко трудно ги намирам, не знам защо в Милано съм в момента. Okay. Аха, намерих. 15 тона става ли да взема или много? Да, става. Телепортира се с новата камера. Да, те е правя. Така. Смешахте ли какво е това? Ти е от Димитров 92, минико фирмата. Какво? На този фирмата, на минико. Ама кой е това? Този Боб, 124. Къде е? Мисля към нас. Нищо, оставете го, сега не го познавате. Защото да е нещо много така апочна. Че аз нещо не го познавам. А? Аз се искам не го познавам. Няма да познавам. Я така. Така мисля, че беше. Да. Да. Сервис да правим тебе опити. Ох, че сега се опита. Ако е така, значи Балкан Транс. Я да. Точно. Тук Балкан. Може ще ли с PD2? Какво? Ще ли с PD2? А, не, не съм. Като цял мисля, че ти трябва да е Балкан Транс. Тут хандия. Казва в мултиплеера влизаме.
Един гледа. Това гледа на... Така. Що не? Их, сега защо си на стик тут беше добре? Сега си на крив. Паркираме, що направим с пролесната процедура, няма си върху. Още напред, да. Да, аз ще кажа хубаво. Е, сега и първи само назад дави, гледа да не скитовяваш камиона. Така, ух. Не, не ми скитови си. Добре, защо съм стик, като преди си беше добре, сега си накриво. Сега тя бе, къде са нещо, аха, така. Какво е там, а къде е? Надежно да ви имало. Още надежно дай, дай напред. И надесно, напред и надесно. Изправи. Балкан, транс. Аха, окей, те съм. Трябва. Дай сега назад да го кажеш. Цял сам броят ми е стана. Изправи. Надесно дай. Така. Стиги. Е така. Ох, ама на мен не ми си ска. Ще не си ска да по принцип. Между другото, я виж че кола на покър. А, да, то го познавам. Това тук аз половин да почва деца, не ги познавам. Да, и се ешко е. Ние ще скачаваме там, един български конвой. Тома, някой имаш снимка ли бе отдал? Има клип, чакай сега ще го пратя. Само ако ще лага ня. Къде ще ги правиш? В чат. Момчета, къде да спирам аз? До нас, нищо че той е... Това спираш в него. Не тук до Розо. Окей. Ти ви го. Аз е сериозен. Така. Така, сега чакаме. Вот.
какво? Си оправиш, смай, пишеш драйв. На драйв. Да, да, сега оправям го. А, деривер. Добре, но рутбор. Да, ясно. Видяте ли какво? Да. А, чакай, чакай. Камера на сингъл. Не давате ми черни моите, нали, нещо. Мрам на тушите, какви микрофони имат. Те не знава, май. После може ли някой бонет? Си да чак бонет. Така, ако е шарегал да влезе. Препоръчани скорошно. Йотланд Хедгарут. Йотланд Суппорт. User in your channel timed out. Боже, шумове. Лев на нещо. Не от тия спик, от играта. Нещо мой диктор, но не там. Компа, батерията. Или той вещ на компютър. На компютър. Значи не е възможно. Пак може ли да избрах толкова?
Те се образуват да се свърват с форовете на око. Защото пилота копират нашето. Кърли сам беше там на конвой на кръзито на Франция, дето се знава в чата. Але си има бал, но другото добре. Че? А, да, сещам се. Дето пише точки, ама след една година. Айде, тръгнаха. Ред Гоша. One by one, всички са на едно. Нищо последния. Вие. Кога ти казвам? One by one, излизат. Two by three. Оха. Яко летят. Мизерия. Кога ти кажа? Професионална работа. Не. Ужас. Не. Хеви карбус. Слово море. Къде? Просто тръгна на другата. Стрелил съм. О, да. Няма се кричам в хълата. Събърскат. Майде. На мен не ми лаги много. 15 FPS в момента. И аз съм с 15 горе дома. Преди малко бях с около 10, как бяхме, като излизахме. Ама аз стримвам, да знаеш. Стримваш? Да, аз съм се абонирал за новинството канала, не така. Как се казва? Защото аз имам нов по принцип. Нове Big Empire. Да, съм я много стари. Ма ти качваш? Да. Ама сега смених каналите. Ти си естествено ме изпита за първата ми фирм Ever. С Бобито. Се сещаш един път. Да, бяхме обаднали, защото имах буркани на бронята, май. Да. И после дед се говори с админа. А, да, дед му се моля. Важното, че мина номера, 2-3 часа бях обаднат, не 2 дена. И той дед още обаднат, ти са... Ти 2 часа списа с него, очакаш да ти отговори. Нали, голям мързъл си беше. Той тогава с колко хора банна 6-7-8 човека в града банна. И накрая мене. Провери ги всичките. С детайлите. На 400% мащаб. Направо. Сейчас пак. Просто ти. Сейчас пак и скоро 10 правилно. Не отвътре 100%. Так что если за ней, то... Не, не, не. Мало ли 1000 км? Тесно, мало ли же? Да, у вас Ако няма проблеми, що не? Ну, те,
kad bi znao slažem, bi stvarno ono sada. Što mali bi vam sad pogledaš. Poći ću među narodom djeca po hiljada. Stigam do sela te jednu toga. Kad su napravili šefa, na šefa ne, organizator te, majka mu, moja kasta da se A ne, ne. Na men 32, 34 FPS. Pa kasnije imam video kartu peć. I to je istina. Ha. Češ da mi idemo u Če pa mi dobro je pri tebi? Za koliko su uđe za Rusko? Evo. Kompjutor? 400. Moje klip. Moje već hiljada su s tješki čast. Ima bez video kartu. Moje hiljada je 500. 500. Potičem se od cikli i krekata. Što je moj tijel s tom samim tijelom? Idem se od srešća, malo pušem. Ale, vi ste stara još Em to mi počti ne igraju, včera sa svojčima vikaha da i karam od kavaju s dvije zborkama. Nja smisao prosto. Užas je, ti je postojano karat tam. Ne znam... 4 mjeseca ili biš slobod? A, to je uoči jako trolim i to i mene učiš da trolja. Ema se otkazah. Užas, i kako učio da trolim? Kako godinješ, bolje mi sam. Dobre. Ma kako? I kako ti posti sa to, ej? Da je pora da učiš. Tehnika mi pokazuje lijeko da učukne i kak zablikirao Kirov. Ti si štio u svoju ostanak i nigdje sad djeca mogu da uđem pa ma nadar gdje moja je tvoja. Ja spiče li hunu i dio si Mičajeva ili kak se kaže što. Miša. Da, da, sve što to. To su tvoje To je konvoj i metak. Ajde, kako napisati da ću nešto? Što je spravalo? Nale. Nale. Faster. Последните 3 дена играх с тях и картата. Е, спирачка почти не ползвах. Аз последните 4 дена... Като бях 8 клас, аз тя и правих, даже и без химикал. Масло 7. Ага, ясно. Ne, možda.
не ми трябва ученици, даже ще ги подготвя за 15 юни, да ги продавам ученици, да ми платят ученици. Прозвен си на химикалата, не съм от някой лист, после да направя чешуек, това се изобърна в кожа и се промена пак с една книга. Язър за листите. Душите дървета. Се гляш някой със дъл дървото от среща. Репорт. Тук ги фърнаш чисто листи по-добре. Лека нощ. Ма ти не съм моето. Нали ти не си давал пари? Нали, какво ти пари? Най-ест. Най-гадно е като някой ти кажеш, че жена в средата. Няма те дадат как ти задивиш. Ще бъде съм друг. Представяш ли си целия клас да няма? Не вършно. Отиваш в съседния клас, както аз преди. По кой предмет имаш предвид? Всички. Аз. О, аз не мога да ви кажа, да ви кажа честно. Конкретно по математика, българската. Важно ли? Ясно, не знам да ви кажа честно. Аз не си знам оценките. Абе, толкова останало другата година до 30-ти, да ще учиш 6-ти клас. Не знам, ама ние учим до 30-ти. Аха, е сега как пък не е. Съм една къла, че ги четеш. Чета ли чета, не? Тя е една такава баба лица, правена много гера. Нашата е по история такава, една баба от на един век. Нашия княжи господин по история. Той постоянно е с някакво сако, костюм или какво е там. Ма то му стига до колените и до палто. Поличка. Много се спава рада. Поличка на осмай той. Така. Ихи, то с как му отдъни от задния човек. Се не му излязам. Мале, мале, да, лошо. Мерси, мерси, ми ще му взе. Къде ти ще прати? Где сме си? Милан. Ние сме на север от Милан на една бензинка с кошина. Граница имаш предвид. Е, бензинката му. А, не знам, аз гледам картата. Граш, Сонче, Мостин. Окей. Къде е Мостин? Хайде, Лека. Лека. User disconnected from your channel. Ей, спрахме ли ти. Йо, Марка е готова също. Нямаш. А, видях, откачаш ремаркето. Виждаш бутоните на влада са ми направи един до друг. Да, той при мен се случва. Аз съм ги резат. Аз съм ето. То няма, няма смисъл да влизаш там, да ти кажеш, което сега пак трябва. А, чакай, чакай, грешка. Сега виж, че аз няма пус, няма. Ще ма пусна, пъде ще иди. Виж голям салака, бе. Ехей.
Ти от колко... От колко време си във фермата, Киров? От колко време си във фермата? Чао, че майка ми От колко време си във фермата? Не знам. В трансферът и влязах, може би преди 2 месеца или един. И по средата на тези 2 или 1 месеца, не, 2 траса, трансферът и Балкан транс се обединиха. Да, да, има нещо. Има нещо такова, да. Кошто каза, искате да се обединим. И аз по принцип не бях особено... не бях позитивно настроен да влизаме. Защото Кошто по принцип го знаехме, че е супер строг и дава наказания по 22-4-5 хиляди км за седмица. Ама пък не е лошо да се строкат изцяло. Да, бе, общо взето на това му се държи фирмата. Държи. Така се я. Уе. Аз съм някъде две седмици ми, не като БГ Транспорт ли, как се казваш, една фирма, де първата ми. БГ Транспорт е нас. А, същата, Славито де беше шеф. Той сега. Ти сега какво направи като Спиди БГ ли беш? Беше Спиди БГ, ама сега пак е БГ Транспорт Транс. Докъде остана? Валери Лъчо, че Валери Майнията? Той Валерото отива в другите фирми да печели DLC-та само. Те разбрах. Извиня. Малко архитект туди кара Калаш Джузбург. По цял ден и цяла нощ. Да. Те само там карат със Лъчо. Качалки. Тържат на приятели с Лъвелите да карат там. Той Валери много откраднал на Иво профила. Кой? Иго Мерк, Rocket BG мисля, че се пише. То може да го знаеш, ама не се сещаш в момента. Имаш и Иго Иго, имаш и един друг Иго Лед. Да. Беше шуди в фирмата. Те са доста, да. Да, те. Ти колко тона си? Петичка. Аз съм 15-тичка само. Сам. Максималното. Какво носиш? Коркове. Аз кружа. Е, спри тук да си скрадни малко от стоката. Че огладнях. Само ми тело ми остана до мене. Дето постана да приложите. Айде, айде. Да спираме. Нещо не вари камиона. По принцип е забранено Калаш Джузбург и запиня такви си сетки като Валерий Лъч. Иначе колко бяха? 3000 ли? В ЕО 2. Иначе друга не можеш да се караш в Лъча в нея ЕО 2. Един колега е спреварвал. Абе, как спреварва ти тия? Като с белото ли махи ли? Бял даф и бял ремарк, ама не от нашата фирма. Ти
Ако му забързаха тесто, поне са с дили да си карат. Не тук е нормално, няма. Не, човек, аз май съм пуснал случайно ограничението на скоростта, защото не мога да дигна повече от 90. Да, си взема World of Trucks. Кое? World of Trucks до сега. Не, не, не съм. Е, да, не си запусна. И аз те мисля, ама не се сещам да съм опуснал човек, не знам. Може да си се ресетнали на строките, да знаеш, да. Като съм влизал в сингъла и не знам. Ай сега, сега тук ще спре да не си загубя твоята позиция. Ще пиша лак. Дам само да карам с 90 само. А, геймплей. Управление, вау. Малко спря да видя дали съм активирал настройката, обаче не съм. Случайно ми да си много тежко ремаркето причината. Не знам да. Само 15 тона. Сам. Да. Ти мога на такова на път. Уж 600 коней камиона, ама... Но скарам с 90, не мога... С 100 не мога да стрима. Е, същото ти има момент. Обой, изгубват са последните и остават 6 човека от тяхната фирма. Ние като тръгнахме бяхме около 30 човека, 20 или 30, нещо коса. Искаш да ги оставим тези ремаркета да ги пълним? Айде, да спираме да ги. Айде, айде. Ще спираме или да ги оставаме? Айде. Газ, колко дварят машините. Те другите спряха зад нас, един спряха. Много бързо. Пъти не са били чакъв, надалеч. Той може заради завоите, дай. Мам ще работнях. Аз няма да се чоквих снимки. Е, те май тук умряха. Такви са те шкодите. Нищо друго няма се очаква от тях. Докато не ги направят стабилни, като истинска колония, да се оправят. Така си е. Те с коли изобщо не спират първото колето. Пълен шит. А, по-бързо са от... Нима, доста ли, ама... Пак... Няма голям смисъл от тях. Ще радва много повече, ако добавят някакъв бус, спринтер или нещо такова. Да. Или цял рейс. Те са ски каргутата са мъчат много така. Те ще е, да. Те кой знае къде са назад?
Това с 15 тон, като бях не можа ги настиг... да едвам ги настигнах ми с тебе, пък камо ли ти тия с хевито. Какво, какво викаш, ще спираш ли? Както кажеш. А, да, нещо без маркета. Аре. Да кажем, че аз съм нещо лошо. Е, на заводите няма ги изпреварваме. Точно на лошо сте маркета, кара с кои 30. Ама то бе надолу. Пак се опаша. Ми дала ми джан. Ото и аз. Ти се спрява тук. На мен, на мен. И. Ти кой знае да се е изстрелял? Аз ходим да се скарам. Моли ли се стоят да се скарам? Тоест ако ме засече, ще опрати сме админа. Аре бе, ако ми влюваш. О, чак там се такова. Визо, го валярката сега кой скопне. Ай, и аз направих билата, 60%. Аз си лизам набързо, докато не ми е написал пинфото, защото ви пише рек. Не, че... Я направо си имам някакъв свестен канал да карам. Скане е добро, вроде нещо да. Окей. Да, е вълва, защото много давно не съм карал вълва. Е, ще ми че ми е класика. А, класика. Кое? FH16 класика. Окей. Това е по-стара. Окей, кой ти кажеш? Че не съм карал много. Не, че толкова много. Ясно, да. Къде се срещаме? Искаш ли от Милано до... Къде беше? През някой... Чурс, до къде беше? През всяките националки с новото завой деца. Е, ние през малко бяхме там, Сточ. А. Ти отиват сега към Милано. Имаш ли Скандинавията? Отчилихме се, че някъде там слизате. Ти къде си сега? Мило ми някъде в там. Земщалки. И сега телепортирам се при тебе. Мило, но... И няма карам с повече от 90, вече може да си взема родата трък. Много, аз. Окей, да, толкова ти взял. Торино, ааа... Избери, добър има. Аз със сезон. Тото и не е състезателна игра, по принцип. По принцип.
Колко много страници за доставки има на World of Tanks? А, така. Аз взем някаква рандом за 5 тона. Ай, сега ще вземам, ще купувам Volvo, защото да, нямам го купената. Ти коя е Volvo каза? FH16 Classic. Само... Само Classic. Да, бе. Той има доста Classic, ама само Classic няма май. Слепер... Класик Слепер, Гладиер. А тук е смисъл кабината. Ага, ясно. Ти с коя кабина си? С коя кабина си? Последната. Последната? Не я знам коя. Ага. Май си ми падна. Ясно. А окачваш шасито ти какво е? Или няма значение? Добър вечер, Махди, Алфа, Алфа Транс, Геори. Кажи Валерия. Какво е ремарка да вземам? Няко. Колко съм може поле. Окей. Да се отвора от Астракс, да ти излязе с повече. Не занимай ли. Ти от там ли си взял? Да. И я карам с повече от 30. Тя забори да дадеш. Не е проблем. Окей. Така. Товар. Колко тона си ти? Колко съм на това? Не, не, ти колко тона взе? А, 5. Аз взех 4 тона и 300-400 кг някъде. Чакам се.
Okej, okay, aż tam trebam. Sam do repena. Știi cu las pe asta să-și ciupești. Да, ти не си вземал на това, сега тоя от магазина го взех, на 20-10 км има няма. Нищо, сега бъдсъхнах. Ама и той ще се счупи сега, ми се страва. Аз да ти кажа, че моя 10 000. Не знам кога съм го купувал. Но е било доста така. А пък моята служебната Скания, ти нали я знаеш, на 100 000 км и пък кой знае колко пари съм дал само съм да я поправям. По 230 000 са мен. Макс, макс. 100 000? На 100 000 км и някъде. Ама без да я давам на работница, само... Аз съм в гара... Аз съм в гаража. Понеже съм я направил тази Скания Хеви Карго. Той моите е за Хеви Карго. С нея се карам само Хеви Каргото. И съм навъртял около 3000. Последните 2-3 дена навъртях 3000. За 8 часа или нещо такова. Че и повече. Да заредим. Хайде, препълваме. На къде ще караме? Към Цюрих. По много видео път. Окей. Ти с това не караш? Да. Това 90 градуса сухна, да? 127. В момента карам с Влани един педал. Другия се струше. И сам е... Но знаеш педала за гастелете. Той се... Спираш ли? Не. Зад кормилото има и ни копчета. Де пак де даваш газ и спирачка. Разменил съм и местата. От лявата страна даваш газ, от дясната спирачка. Няма, той ще спи. Коя ще реал играй? Спираш ли? Да, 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 тръгвай. Ай, ти не си спирал да тръгнеш. Ти бая яко набира някак мана. Ти с 15
То е 15, ама не бях и на друг двигателен, да. С първият двигател, 300 и колко, кой на май беше. Няма кеф на този канал, как GPS-а му излиза. Ще е яко да направят в играта, като в реалните камиони, да се вдига вулана нагоре. И да се спада, като се пада. То, по принцип, вулана може да се го регулираш надолу и нагоре да ти дигнат. Е, да, няма, като изключиш камиона, да ти се вдига нагоре. Аха, да. Като го включиш, да ти се спуска. Автоматично искам, да, разбрахте. Да. В то имаш един мод за Волвото, он е американския камион, где ти бяха направили тази анимация. GPS се вдига и вулана се свада, като пали камиона. Да, може. Аз сега чакам новата Scania или кой ще ли добавят. Тя няма да е края на лятото, не казаха ли те? Ого, ще има да чакаме. Те са сега новата им технология с Кения да правят. Да, аз като гледах някои снимки, да, някои снимки гледах, човек първо глеждат реално, нали, на живо, елемент по елемент, мисля, че беше. Да, на това на... аз гледах цял клип как го правят. Слагат някакви стики, не точно, и по тях някак си го правят. Интересно беше. Ама доста работа ги чака админите. Или там те, с които правят играта. Е, тия неща трябва да се обработят с компютърна графика, а от ето където. Те сега са пуснали демотата на камиона, ако си ги виждал. О, не съм, да ти кажа честно. Те демот има. Де да пуска там действа да го от време на време. Да, я ги видя. На Scania S. С нови интерьор всичко. Ама изглежда недовършен. Много недовършен. Е, този дед не го направят, няма да го атаковат. Няма го пусна това. Да, разбира се. Чай го пусна то скоростно плоча, краката ми се изглежда. Да, той е при мен така. Ей, тамам пуснах курви сама. Да ли? Предито няма да го пуснеш, че съм завърш. Тоска се е разфирил. Спайкер. Малко по-напред да беше всъщност. Е, те са сигурно също. Ломаш. Ако са го доискарали, да? Ако, да. Като ги гледаш как се мъчат. Ти остаето и само да ма бан, защото засяках един. Аз за рати веднага лефна, защото докато ми напиши IP-то, да не се съответстват, нали? Само като видях 3-3-1, мисля, че ако ми беше IP-та, я идеал ти F4. И тук някъде май оставихме ремаркетата. Да. Аз съм някаква идея как може да объркаш човека
да се сбърка едито. Как те гледа само. Каква? Няма как да има. Запишеш името с такова. Скоба някакво число рандом като ID. И пишеш тая някакво птъфис. Ама той само ако те гледа на среща. Или в чата на тап няма действа. Според мен пак едва ли ще ги... не знам, човек, едва ли ще го объркат. Да. Като се сетиш, че на топ се вижда някак да сте. Така си. Ако искаш жанта бамнат, като се блъснеш веднага от F4 и докато ти напишат номера, ти ще... Просто няма да те има. Не го знам. Дед беше във фирмата преди. Един 18 годишен Кристиан с G27 от Германия. Дед имаш хубав нет ли? Кога? Дед имаш хубав интернет ли? А, май се сети за кой Кристиан, той друг. Че нямаш такъв приятел, тук още почна да играе фейс. Дискордия 2 се пише. Не знам, човек. Аз от сега спускам круиз контрола пак. О, на колко? 80 от... Опа, чакай, че сега това ми доближава. Ей, къде са тия забора? Добре, чува се тряс. Аз тук на този път имам една история. Карам сега с някакво такова. Дори мисля, че учих леля ми ли да кара някакво такова. Имаше два малият блок на трафика. И аз съм някакво такова леля. Аз съм и тук да напиша едни неща. И само репортът и двамата и аз винаги кикна и двамата. 10 секунди. Най-много. По-късно. Гати късмета. Да. Сървърът беше късно нещо, тук в Европа, тройката, не мисля, че това. Най-яко си да се админ, те сега търсят модератори. Да. Днес като влизах. Да се админ много трудно. Ама много... Искат ти 8 часа на ден да играеш. Ама искат и английски, искат и английски, ама то май... Не ги има админ, дет не знаят английски. Пък са админи. Е, толкова случи. Колкото нас. Ха. Те първо да ме направят, админа ще избирай 8 часа, няма проблем. Само да ме направят. Ти се чу, можеш да станеш админ да ги избаниш всичките? Ой, едно, две, три, четири, пет. Който бат не бани. Едва ли? Е, просто ще търсят бащите, но ти няма да чи. Какво правя на пета с 70? С 50 караш някъде. Опа, как лагна. Усети се. Колко близо да те вкарам само. Да, само те гледам на мапа. Дишам ти във врата. Човек, аз не виждам нищо.
Така е. С този с дългите само бутона. Да ги пусна и то отзад не се дължда, че свети. Някак се още нас извърши с шашен целия. Не вижда. Ама ако си включил мапа на лекарата, ще го види. Е, да, значи пак не вижда също. И отиди ми камиончето на 30%. Малко се блъснах, врязах се. Малко ти. Жулих това. 31%, пък колко ми камиона на колко километра, не знам. На първите 100 мисля, че. Аз завия някой да написа в стрим чата. А, Валерката. Окей, ако нам вече е, само 30%. Я сам преди малко ми изгасна, сигурно чу как пали. Да, видях. Купи го чисто лофта, сигурно и на 200 км. Ще го разруши. Няма 200. Как можеш такъв камион малко стар да го разрушаваш? Това е престъпление просто. Пак изгасна двигателя. Минута само как ми пресекваш. Казвам ти здрасти. Спираме ли? Няма си много гориво. Три ако няма. Да. Олио имаме. Не, правим почти ти. Спирачна течност имаме. Ясте. Ти за той караш как пиян, що ти се измерил. Са ти страшен контрол на този камион. Завършиш той се лъжи. Настъпах ли по спирачката и тя спря на момента? А, видях аз как спря. Как ще аз разобия? Ах, пак изгасна. Чини ще ти напали. Запали. Какво викаш? Пак ли газ? Не, пак отново. Не помня правилно. Ай, пак ще ме прости. Поняс. Аз казах да викаш пак отново, ма ти пак викаш пак. Добре, отново ще ме прости. Добре. И сега пак ще направим прости. Не пак отново. Стой се за да прави по-мощи. Ам, видях как закача ремаркет, много красиво беше. Давай, давай, давай. Тай, давай, че се на... Направи се само 1%. Кой знае как съм гръмнал бензин в станцията. Аз като блъсна пък,
Имам 31% на камиона и 7% на ремаркета. Аз съм някакъв супер локер, нямам нищо, боснах с бензиностанцията. А, не, тя даже не избухна. Роско май нещо не може да го подкара. Успели. Селят вечно. О, може, не знам. Каква е тази игра между другото? Да? Каква е тази игра? Е, една така си пак шутър, нещо подобно на... Не CS, само ко... CS. Като Call of Duty имаш предвид? Пак шутър някаква, къде да знам. Ага, ясно, ясно. Не знам го за нея. Оф, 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 то ми сгасна двигателя и аз се чуя, що камиона ни бари. А, запали. Малко не остана. Да. Колко километра? Що му лъжиш така, бе? Тук на полното заедно. Тук май дойде той конвой. Къде бе? Виж таба, 19 човека. Не, те са някакъв романс. Те пак бъде голяма фирма романска. Да. Тя е нашата е така, обаче никой не идва. Ето май са две, като цяло две обединени фирми са. Ние изчавам да обединя. Нали преди бяхме БТС, Bulgarian Transport Companies, бяхме Balkan Trans, Транс-Сиотили, после викнахме някакви карго, CS карго. Те на един конвой, първият конвой, щяхме да ги... Още ще да ги преценявам, дали ще става БТС. Този дойдоха само един. Влади. Влади да ни е. Не влязоха. Аз... После някакво време, някаква друга фирма ще да вкарва в БТС, обаче пак. Ето са румънските. Ама да. Пак не стана. И после, ако ще каза, се обединим. И взехме, че се обединим. Най-добре. Аз в тази CS Cargo бях около една седмица. Да, два дена, три най-много. Най-много. Някой знае какво. По-добре е тази. Що му дойде само един човек, който не беше дори и шефа? Вау. Да съм бил аз. Не, не, някакъв. Кристо ли? Някакъв. Къде да го знам? Човек, аз като бях в тази фирма, шефа на Влади, или как беше там се казваше, викаме в 8 часа, ще да ме изпитва. Аз чакам 8 часа, до 8:30. Аз го чакам, викаме, че в 6, в 8-9 часа ме изпитва, нали? И аз сидя там, чакам го 1-2, към до 11 го чаках някъде. Опа. И... Не пак отново, да очугутвих. Може и да се помня. Не то очаква. Отново се блъснах мен. Ааа, нещо да си запомнил. Така и сега. Не за дълго. Ще видим. За кога? До кога? Че же бъде на тази игра, като изчупен канала, като да е нереално. В смисъл, ако ти се ударил прозореца, да е напукан или изчупен просто. Какво мързи да паркирам, човек?
Как ме мързи да паркирам даже. Как кифли. Yep. Му сложим едно снапчат филтърче. Оф. На кучи. Да ме на кучета. На зайчета. Със уния очички големите. Червени бъвки. Нали. Чакай да те штракна. Така. Погледни какво има на земята близо до думата ти. И пред камена ми поредно. Камък. Или хвърък на това гер. Аз си мисля, че не сме в България. Явно сме. Там още. До тебе, другата страна. Изгасна камиона. Тей. Там буклук. Каква мизерия. Нали. Гледа покрай кошовете. Има тук вестници разпирани. Българска работа. Вътре в кабината има графити. Ще ти дойда. Ще ти дойда. Ще ти дойда на гости да пия кафе сега. Добре. Чакай да правим селфита. Окей. Чакай, пишем паровете. Да ги изключвам аз моите, така. О, ти тук си ми приготвил една бяла чаша, има ли вътре нещо? А, бе, ти още стримаш ли? Да, стрим. Пусна ти на стрим. Та ник, май никой не гледа в момента. Той Валерка. Да, стримва. Добре. Какво викаш? Добре. Това с хубаво стрима, но то никой не гледа. Чай, подаш ли линк или нещо долу? Окей, сега секунда само. Чакаш, ако намеря в YouTube. Пишеш... Напиш... Ще имаш Напиши Big Empire просто. Ама с главни букви. Има една иконка на Clash of Clans. Така. Намери ли? Но. Ива Христов, тук ли се? Алфа Транс, Георги. Вау, кой е тъс? Мултиплеер, Арс, Конвой. А, но мултиплеер. Не го видя тъс, Карс. Очаква да е така, ама. Да, обаче да се доказва, че не е. Ще ме сменим ето после, не е проблем. The Forest плюс Бат Геймър. Бат със стъп. То те му и ник не има, Бат. Да за разкараме с мапа. Заключи я, да не ти влиза.
Само мене ли ми тако с HD качество? Така. Какво ви кажеш? Леко лагва, но то доста. Но чушно са пъсти. Ма, е, ти сме по 10% от почти демеджа. Какво, какво? Почти на 50% демедж. Си. 43%. Ти пък отде ти е хромна? Не то знам. Умирам. Не дей. За едно трък има мал? Да. Ми... Не да знам. От началото на Токско В, дето е. Международния. Нали? Да. Руско. Дека, ай, сири. И ме пита дали си спомням. Като си казвам на Алекс. Алекс има бала. Ма след една година. И сега се сети, че почне да свири като качалка. Ясно. Сега ще правим, ти ще караш ли още? Чудя се. Все още се чудя. Продължавам да се чудя. Отново се чудя. Сети, запомня го най-накрая. Ама пак го забрай. Там ли? Не, не е по-скъпса. Слава Богу, че се бъде пеш. С думата ми сканя един на Vortex 7000 км без диск. Ох, да ставя. Преди последното не било. Те, да, точно. Така. Ай, калай си да отидем към Амстердам, ако искаш, после да отидем на ферибота и да спрем, може би там. Ама аз такова нямам, без ремерки ще карам, защото много не ми се кара, ти кажа честно. Ми... Ако искаш, спираме направо. Какво викаш? Ако искам? Спираме направо. Дай най-добре, ти ще бъде според мен. Сега е покъч. То не е само тази. Коя програма се стримваш? С OBS? С Action? Нещо? С OBS, защото не екшън е буквално на картинките. Нищо не става да стрима. Аз един път се опитвах с OBS, обаче. Компютъра ме откачи. Той е мое нещо, такива номера са мъчи да прави. Кой има видеокарта, кого? Йок!
Да, и процесор ти трябва не само видеокарта. Как беш? И процесор трябва не само до видеокарта. Това е нечето осле. RPC 6400. RPC. Що бъде добър. Ех, мама. А как му... Излязох от училата с Audi F4, с Аполия се трябва. Професионална работа. И айде чао от мен, хора.